Хайде, ела, пусни, еле. Ела, де. Ела, тук. Ела. Не знам, да има колко си хубава. She's giving me her bum. She's giving me her bum. Because she likes. Бер, хубаво ли е, мамо, така? Ами, Жони? Бер, ела, мамо. Ела, мамо, да я гусни. Ела, тук. Ела, мамо, да видим каква си красавица ти. She's so pretty. She's so pretty. Не, не, аз съм поснала на камерата лампа. Мамичка. Алекса Рогон. But she plays, she likes to play. Айде, мама, го си миси, леди. Верче. Дай, мама, го иска. Дойде, мама, дай го вичко. Дай, мама, да видим каква си хубава ти. Ох, не, мама, хубава. Я отвори устата. Той е щупен, виж. This is broken. We cannot say how old she is. And if all those problems with her bones are due to age or something else. Чакай, стой. Because the hips are gone. Стой. Seems she's not too old. Но има предни зъби, може да е на кет. Или мама злъдуна. I'm sitting on the floor. She wants to sit on me. She wants to sit on me. Колко тежи? 30. Така. 30 нещо. Мерко му, мам. Мери will try to lift her up. She's over 30 kilo. На 30. Що не мога да обидим? Ай, няма мама миска. She's a lovely girl. No matter the legs are gone, she doesn't show any pain, which is strange, because it's supposed to be. She's getting turmeric. No painkillers, not to damage her. Rest of her body. У нее мама гуська-колюшка. А гуська-колюшка, she wants to go to play again. And she wants to go to play with Ranger again. Но не мама. She's quite clumsy. Because of the legs. Комамус. She's pushing herself into me. Да. She lives here in this shoes store with no arms, so we know for sure she will not be chewing shoes. She's cleaning those. She did like all the dogs so far. She's noisy when she plays. Бер, какво мама му дускаш там? I cannot even move because she is on me. Чао, мам. Цяка ми съм го малка. Какво забива си никога? Ротвайлерски. Almost sure that she's not as old as... Всичките са такива. Да, изключение на нашия. Ема, вие си го направите такъв. Къде му мама ще лозите го и топли аген? Какво мама иска искаш? Какво иска бе да прави? Къде мама искаш да ходи? Не, он не иска бе да ходи. У мамы не зовут кого-нибудь. She doesn't stay still. She's a fish. Now she stays still. For a second. Where? Где мама Рейнджер? Где Рейнджер, Писи? Где мама Рейнджер? Мама, Синти. Верти. Айди, мама. Не знам. Опс, лекичко, мам. Лекички писанки, малка. Малка писанка на мам. Айде бе, Буна. Айде бе, Буна, Дуна. Ето го, Рейнджер. Бе, не, не, къса, ма са много дълги краката. Ми дай да пробваме, ама никой е без каишка, да но не се изложиме в чудо. Не умели ли го бринг Киро? Ще remember last month when I was here, I found one hit by a car puppy. Не умели ли го бринг Киро?